Но вече старши треньор на Пирин Милен Радоканов. Господин Радоканов, първо честити победа, много категорична. Доста време чакахте за тази домакинска победа. Как успяхте да постигнете? Благодаря. Да, чакахме, искахме победата, независимо с какъв резултат. Положителното е, че се получи с такъв хубав резултат. Зарадвахме феновете. Искам да благодаря футболистите и да ги поздравя за себераздаването, дисциплината, която спазваха. Така опитаха се да изпълнят нещата, които искахме от тях. Знаехме Локомотив как играе и това ни донесе категоричен успех. Искам специално да посвета победата на футболистите и на господин Камбитов, който днес има страхотен празник. Той омъжва дъщеря си, така че да му е честито и тази победа и за него. Като че ли още от самото начало напипахте слабото място в защитата на Локомотив и постепенно двата гола, които паднаха, бяха по идентичен начин. Това ли бе преломния момент в тази среща? Да, знаехме, че Локомотив ще има проблем в лявата зона с Велковски и Анди Рения. Натиснахме от тук с Башлиев и Анди Рения. И имахме така хубави атаки. Можехме да вкараме още голове. Важното е, че реализирахме в началото. След това имаше лек спад, което не трябва да допускаме, но ще работим и върху това нещо. Все пак гледаме положителните неща. През другата седмица ще си извадим и отрицателните поуките. След втория гол, защо се стигна до това отпускане, може би в рамките на 15-ти минути преди да падне третият? Нормално. Не знам дали е нормално. Не трябва да е нормално, но все още така всички футболисти, за съжаление, реагират по този начин. Получава се едно отпускане, след като поедат с 2-0. Това е продиктовано от самите играчи, така психологически, може би се успокояват и започват така да мислят, че нещата ще станат по-лежерно. Радвам се, че осъзнаха и на полуврането им казах, че лежерно няма как да стане. Като че ли тези ваши думи на полувремето повлияха за коренно различното лице и въобще за това Пирин да продължи да играе по начина, по който го правеше до вторият гол в началните минути? Да, казахме си някои неща, но всичко се дължи на футболистите. Те показаха, че могат да мислят, искат да спазват играта, така че всичко е благодарение на тях. Показаха така една отговорност, което е най-важното. Един колективен дух, който го има в отбора. Днес показахте страхотна успеваемост пред гола. 5 гола, толкова колкото имахте през целия шампионат до момента. Как ще успеете да задържите футболистите здраво стъпили на земята, защото след подобна победа е възможно да се поглавозамаят дори, да го наречем? Много неща са възможни в българските отбори. Надявам се да успееме. Предстоят ни така много тежка серия другата седмица. Имаме матч неделя, сряда, събота. 3 мача, така че ще трябва да ги оставим здраво стъпили на земята. Виждате, че разполагаме с ограничен брой футболисти. Но важното е, че за сега тренираха много добре през последните 2 седмици и затова се видя и затова постигнаха този резултат. Предните мачове, аз казах, когато имахме добри мачове, но не успяхме да реализираме, но си имахме и 2 слаби мача, които ние си го отчитаме и сме реалисти. В течение на целия сезон говорите за това, че групата на Пирин е недостатъчна. Сега обаче се разделихте с 2 футболисти и на практика това, което вълнува повече феновете на Пирин, раздялата с Дани Младенов. Защо се стигна до нея? Не ми се коментира това. Думата има ръководството, ако искате да коментирате. Благодаря ви, успех за напред. Нека вече. Чухте мнението на Милен Радоканов, който беше щастлив от постигнатата победа, но заяви, че отборът му трябва да продължи да работи в същия дух, защото предстои много-много тежък цикъл за Пирин с мачове през буквално 3 дни.